хора, добре дошли в DAVZone TV. Днес разцъкваме Game Dev Tycoon и ще създадем няколко, надявам се, готини игри. Не знам какво се случва тук. Всички отиваха на някакво обучение, нещо такова. Така. Това е, мисля, втори епизод, който снимам на тази игра. Добре, това за първи път ме случва, не знам какво става тук. Нещо ново е. Окей. Така. Докато чакаме това нещо да зареди, искам да ви кажа, че може да ми пишете в коментарите или налично каква игра да снимам следващия път. Може да ми дадете някаква идея. Няма значение. Направих нов achievement. Добре. Close. Thank you. Добре. Сега какво става? Добре, трябва да ги чакам да зареди. Тук ни очаквам 100-200 милиона да направим. 150-200 милиона. Добре, New Game. Те са дън. Какво трябва да натиснем? Добре. Мисля, че трябва да изчакам и тия, за да могат и тия да участват в... Да, те са почти готови. Така, създаваме играта. Добре, защо не мога? Трябва да ги чакам. Така. Watch. Pick topic. Добре, каква да е... Имам една идея за всички. Стратегия и... Adventure, сака, лего. Долу да се получи. Платформ. Добре. Много пари влагам. Така. Мисля да ги геймплей, story quest. Добре. Дано да е успешна тази игра. Има доста бъгове на първия етап. Четирнайсет, 16. Не е зли. Добре. Левел. Така. Да видим какво става тук. Мисля, че тази игра няма да е много успешна. Така като гледам колко бъга има. Така. Това не знам какво не ми трябва. Боже, не знам какво е. Няма да опускам сега. То се е видял, че рекорд няма да направя, но... Добре, възможно ли е да е толкова бъгава тази игра? 30 бъга. Плей. Добре. Предигам някакви левели тук. Релиз гейм. Айде да видим сега какво става. Не. 6, добре. Айде тук да е 7. Не. 4. Вау. Доколкото помня, започнахме с 97 000, сега видим дали ще избим парите. Мисля, че ще ги избим. Леко. Добре, вече следващата игра наистина ще е успешна. Тия трябва на почивка ли да учат, какво? Така ще ги пратя на вакансия.
Мисля да направим само още една игра. Така, ти какво искаш? Ай, чао. Отидете на ваканция. Сте работили. Аз мисля да направя някакъв ресърч. New topic имам ли? Evolution. Добре. Така, избих си парите за сега с 3-4 хиляди съм някъде напред. 4000 мисля. Слабо. Пускам на тия някакъв ресърч да правят. Примерно. Направо ме заболя сърцето, като давам тези пари, обаче. Така, ти... Какво ще правиш? Това. Ти. Още 400к. Може ли толкова много пари да давам? Добре. Няма пускам повече ресърчове. Да се надяваме следващата игра, която направя да е успешна. Аз не видях какъв беше топика, новия. Не мога да се сетя сега. Между го гледах, ама. Добре. 4 милиона напред сме, доколкото помня. Кафенци ли ще пием сега? Кажа, окей. Добре, правим така игра. Коя ми този топик, защото не знам дали е отключен изобщо. Добре. For young everyone. For everyone. Имаме ли го това нещо изобщо? Сигурно или аз не го виждам, или това. Добре. Както и да е. Evolution. Как ска играта, някакво измислено име. Покемон. Добре, продължаваме. Adventure и... Така. То това било такова. Боже. Пиджинер. Няма значение. Важното е играта да е сполучлива. Дано да няма много бъгове. Да взема малко пари да попечеля, че... Така, геймплей, историк... Добре. Тук мисля, че е добре горе-долу. Ето ги първите бъгове за играта. Според мен тая ще е успешна. На първия етап, като гледам, няма чак толкова бъгове, колкото предната. Е така. Много ми е интересно какъв ще е следващия офис. Колко ресърчо имаме. Графика. Това така. Така, добре мисля, че. Усещам парите вече. Доколкото помня, толкова с бъгове имахме на втория етап, даже да не кажа първи. Бай. Тук мисля, че рекорда ми е 150 или 145 или не знам колко беше. Не знам дали ще го направим. Не, значи 150 и нещо. И 9 мисля. Дай да видим какво става сега. New Research. Окей. Айде, давай парите. Вай, сериозно, всяко ми излее 2 направо. 5. Много зле пак. Много зле, просто. 7.
Колко пари ще ми дадеш? Въд ти базикаш ли са? Да, явно тия игри не са успешни, а още ще направя. Да, компанията ми се казва Company Name. Добре. Company Name, окей. No problem. Добре, пак сме на същото дередже, както гледате толкова сгоре-долу. Добре, какви са ми новите ресърчове? Топик. Супер Heroes. О, добре, това е. Тук ще излезе страхотна игра. Усещам я, просто пускаме пак някакви ресърчове на тези. Толкова много пари влагам, че... Така. 600 останах с 200. Това няма значение. Важното е да спечелим някой лев. Добре, като се има на предвид, че вложих тук около 1 милион, значи сме на печалба от предната игра с около 2. 1-2. Което е много зле всъщност. Но пък вложихме пари, които се надявам да избием. Айде бе, по-бързо. Така. Добре. Супер Heroes. Супермен. Гащурки. For everyone. Nature. Добре. Екшън и стратегия. Може би. Той е Agent. Добре, това е заглавие. Добре, така ще го оставим. Супермен гащурки. Какво става тук? Така. Да видим какво ще се получи. Това е последната игра. Оу, уха. Тук усещам парите, вече тук наистина ще има много пари. И мисля, че ще има рекорд. Предвиждам го. Тая игра ще се получи супер. Само да направите си. Така. Добре, предния път имах 13 бъга на... Не знам. Ай, то път да направя рекорд. Оха. Да видим сега какво ще стане. Имаме 100 милиона точно. Ето го рекорда. О, и на двете. Тан-тан-тан-тан. Какво става сега? 10, дай ми 10. Стига бе, 7. О. Юп. Добре, тая игра е добре. Даже да не кажа много добре. Да видим сега печалбата каква ще е. Ох. Добре. 100% хората я купуват заради заглавието на играта, не че нищо. Играта ги кефи, просто заглавието е убийствено.
Добре, добре, тук вече усетихме парите. Нищо, че са само 20 милиона за сега. Усещат са. Така, мисля това да е епизода. Втори епизод за сега. Може би утре мисля да направя и трети. Малко фенове да съберем сега. Така. Аз ще го сейфвам. И това беше хора, чао от мен.